Hello, my name is Kamen Kachov from CrossFit Dream Sofia. I will be doing WOD 2 from the Athens Throwdown qualifications. Here we have a rower, 0 calories. After that, for the hang squat clean, an Olympic barbell with 15 kilos, plates on both sides. After that, for shoulder to overhead, we have again an Olympic barbell with 2.5 on each side. 2.5. Okay. And here 2.5 for 25 kilos. It is the same one. Значи сядаш и не пипаш дръжката. Готов ли си? Браво бе, още 14. Дишай. Дишай. Бутай с краката повече. Добре, айде още 3. Видя се? Да. Контролирай си малко дишането сега. Спини на себе по 4. Още от началото да иска до мен и себе. Да. Давай. Дай 4. Но брадата. Така. Айде още едно. Почивай. Фак, тя си лицето. 10 секунди почивка, не повече. Айде! Силно от крака. 5, 6, 7. Добре, дай по 3. Още едно дай. Дишай.
Ритай рязко. Кой се хванеш и веднага напред? 9. Десет. 11. Добре. Разтръскай ръцете. Айде, давай. На 11 си в момента. 12. 13. 14. Ръцете. Дишай. Точно така. 17. 17. 17. 18. Не бе, 17 трябва да са. Добре, дай 5 секунди на плавите и направи по-дълга пауза. Айде! 18. 19. 20. Добре. Дай още 5 секунди и почваш. 3 секунди. Айде, давай. Петуния. Дишай. 21. Горе, горе, горе. 22. Хващай, хващай, хващай. Разтръскай ръцете. Давай. Рязко, дай, дай. Оп, атка. 23. Ритай. 24. 4 или 18 още. Дай, ще почнеш още не, давай. Айде. Ритай. 25. Дай рязко. 6. Още едно. Рязко. 26. Знам. 5 секунди още, айде 5 секунди. Не се нагласи така. Айде. Двадесет 28. Това последното не се брои. 28. Двадесет 29. Разтръсквай си ръцете и дишай. Като се пускаш долу, си контролирай дишането. На 29 си. Добре, 30. 31. Тридесет 34. Айде още 8. Давай. 35. 36. Айде още 5. На последното минали брадата. Давай още 5. Айде. Едно. 2. Айде. Добре, разтръскай ръцете. Айде, хващай лост. Айде още 3 само. Да, ако трябва по едно, пускаш се, хващаш горе и се заляваш. Добре. Последно. Айде, последно, давай. Последно, давай. Айде. Давай, здраво. Айде, браво е. Парвански, малко ми пречиш. Давай, може да направиш няколко обръщания. Айде, че трябва да починеш преди пуш-прес. Давай, имаш половин минутка. Айде. Може да направиш 5. Ама краката. Краката да помагат. Краката. Дай още едно-две, ама използвай си краката.
Айде, давай. Така. Дай още едно. Дай още едно, можеш, давай. Разтръскай си ръцете и хващай лост. Айде, дай 10. Дай 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Разтръскай ръцете. Ръцете. Добре, хващай лост. Използвай си краката вече. Знам. Айде. Давай десятка, ама дай като пуш преса. Както му идва. Давай, веднага. Давай. Не чакай. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 22. Разтръсквай си ръцете. Айде, давай, хващай лоста и направи десятка. Айде, знам, че е трудно, давай, можеш. Айде. Айде сега, давай. 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33. Разтръскай ръцете. Имаш още достатъчно време. 15 секунди и напред до максимум. Можеш. Давай. Айде, хващай лоста. Няма пускане вече. Давай. Айде здраво. 34, 35, 36, 37, 38, 39, Дай, обърни. Давай, продължай. 40. Добре. Добре, 10 секунди. Почини до 35, разтръскай ръцете и хващай лоста и после няма да пускаш. На 40 си. Още 5 секунди почивка. Айде. Давай до последно. Можеш, хайде. Давай. 41, и 2, и 3, и 4, и 5, и 6, и 7, и 8, и 9. Давай на 50. 51, 52. Можеш последно. 53, 54, 55, 56, 57. Браво!